напрежение има ли? Малко. Да го изхвърлим. Леко. Макнете. Хоп, айде къс тук. Не ми замерите в журито отиде. Не мога да чакам да гледам назад, не мога да слушам, да падам на ниско. Живеем, за се обръщам назад, живота ме учи да бъда по-силен. Гледам напред, защото го искам, дори да се потискам. Искам само едно, живота да е. Изглеждате ми като че ли нямате достатъчно самочувствие за да излезете сами, затова сте се събрали заедно, за да си помагате. Знаете ли, искам да ви кажа нещо. При мен проблема е, че не съм нямал самочувствие. Всеки ми мисли за луд, както правя музика. Аз мисля, че ще направим имате не. Хареса ми това, което каза Еса преди малко относно самочувствието. Познато ми се струва. Някой ден се връща с лихвите това. Давам ви да. Да. Шанса е нещо, което променя съдбата на хората, затова ви давам да. Искаше ми се да ги попитам дали не може да ги разделим на 2 номера.